втори път, който ще да вяра, който ще да не, много е хубаво. Просто няма как да не се повтори. Айде, отиваме нагоре. Чао, чао, замички. Много ме хруща, някой ще скача сигурно. Ето така, хубавата за скокове. Ние не сме толкова смели, че да се качиме нагоре. Но нищо чудно да се пробваме и с това някой ден. Няма да е сега. Защото... Уникално! Невероятно. Alright. Oh, so much fun. So much fun. That's it. Така че, продължаваме нататък. Bye, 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 bye.